Добро утро! Епизод номер 129 от сутрешното предаване за менеджери. Темата тази сутрин е Препятствието е пътя. Заглавието е на този епизод е инспирирано от една книга, която ми попадна наскоро от Райан Холидей, един сравнително млад автор. Аз би го нарекал модерен стоик. Не само защото в книгата се използва много препратки към тримата големи стоика, които Сенека, Марк Аврелий и третия ще оставя да го намерите кой е в Википедия. Но всъщност облича основните принципи от стоицизма в съвременни примери. И естествено тази книга пък се доближава до другата, която стана въпрос наскоро, а именно Дисциплината равна на свобода на Джоко Уилинг. И още, и още, и още. Мисля, че всъщност всички тези книги и така съвременното тълкование или съвременния препрочит на нещо, на една философия, която е на няколко хиляди години, всъщност идва само да ни каже, че има някаква истина в това. Тоест, ако една философия продължава да е актуална през толкова много поколения, вероятно всъщност има някакви изходни принципи, които си заслужават да бъдат изследвани. Един от, едно от нещата, които се споменава в тази книга, всъщност самото заглавие, аз забелязвам, че всъщност напоследък самите заглавия са ми много въздействащи, много, много повече по някого, колкото самата книга. Но самото заглавие е това. Препятствието е пътя. The obstacle is the way. И като се замислям, всъщност това, което забелязваме, че от една страна с хората, с които работим, менеджерите в тренинг залите, а от друга страна и в моята собствена практика, в случаите, когато нещата се получават добре, има завихране на енергията, постигат се резултати, като тук е изключително важно да кажа, че постигането на резултати не означава автоматичен успех. Все повече хора виждат, че освен постигането на резултатите, още и дори може би по-голямо значение има как се постигат. Тоест, доколко постигането и отмятането на задачи всъщност е съпроводено с удовлетворение от работата. И тогава, когато тези неща вървят ръка за ръка, всъщност има поне от споделянето, които се появяват в, не само в тренинзалите, но честно казвам и в разговорите извън работата с хората, с които работим. Това е, ако това се получава пълноценен живот. Работата естествено е разделна част от живота, но не целия. И тогава, когато хората успеят да погледнат на всяко едно препятствие, то е въпрос на време да се появят всякакви препятствия и проблеми, като това е просто част от пътя, а не нещо, което, тоест нещо, през което трябва да се премине, а не нещо, което задължително да се избягва, тогава се появява тая радост и удовлетворение от вършенето на работата и постигането на резултати. Но нещо в повече, това, което аз забелязах последните 20-тина дни, така графика при нас е доста натоварен и си дадах сметка, че всъщност едно от препятствията, едно от нещо, което се появи пред мен за преодоляване, беше равномерната почивка. Т.е. от много пътувания, от много работа в зали. Всъщност, единствената равномерна почивка беше тази свързана с съня. Нищо друго, освен съня, всъщност, не ми остана от почивката, но си дах сметка, че дори само това е повече от достатъчно и дори днеска буквално дойдох в офиса някъде около 5 и нещо, дори малко по-рано от тогава, когато освен съня има и допълнителна почивка. Но защо го казвам това? Че казвам го, защото всъщност наблюдавам как тялото се адаптира по някакъв начин. Аз не съм си пожелал да идвам с 1 час вместо в 6, в 5 и нещо. Но тогава, когато се увеличава натоварването, автоматично организма се адаптира и се подготвя за още по-голямо натоварване. И всъщност, защо казвам това? Защото просто тази адаптивност се появява тогава, когато има натоварване. И замислете се във всяка една сфера на работата си и още повече пък в
работата с екипите ви. Тогава, когато се появи това генерален проблем при много менеджери да не на, нали, да, да захаросват действителността, реалността, да създават някаква изкуствена или оранжерийна хармония в екипите си само и само за да... И те се получават тогава, когато искат да угодят на, на всички, всеки да бъде щастлив. Но това е... И Уинстън Чърчил още го е казал, че най-сигурната рецепта за да се провалите в каквото и да е, да се опитате да угодите на всички. Това е изключително трудно, да не кажа почти невъзможно. Така че това, което има смисъл тогава, когато се организирате работата на екипа, е да видите коя е общата посока и след това подравняването да бъде всеки за себе си да може да установи всъщност доколко може да се чувства подравнен с целите на екипа. И тогава в момента, в който се опитате да изкривите целта на екипа, на отдела си или общо комуникацията спрямо всеки един човек, нещата малко стават по-трудни, почти невъзможни. Но обратно към темата, препятствието е пътя. Първата полза от това, всъщност какво се случва в тези епизоди? Вашия живот не се променя, просто защото слушате или гледате епизодите. Това, което се променя, обаче е начинът, по който гледате нещата около вас, т.е. перспективата. И това може би е най-ценното нещо. В момента, в който си промените перспективата, а дори самото заглавие на епизода е точно това, ако препятствията не са препятствия, които да ви затрудняват, да ви задъхват, да ви изхъбяват, а е нещо, което е част от пътя, част от пейзажа и нещо повече, част от израстването ви, т.е. от натоварване и последващо възстановяване, тогава нещата се променят. Т.е. енергията, през която преминавате през тези препятствия, е тотално различна тогава, когато има пълно приемане. И аз ще ви кажа всъщност двете неща, които на мен ми дават много енергия за преминаване през всякакви препятствия. Двете неща, първото е любопитството към проблема, е всъщност включването на себе наблюдението. Това се появява около 41-та година, така че ако все още ви е трудно да включите това себе наблюдение, има време. Но второто нещо е благодарността за това, колкото и да е клиширано, обаче по някакъв начин не обясним за мене, това нещо работи. Тоест, каквото и да се случи, чувство за благодарност, че въобще трябва да се справим с нещо, автоматично ми дава енергия. Може да обясня как става това, но това работи при мене. При голяма част от хората, с които работим, това, което им дава енергия, всъщност тикчето, че нещо е свършено. При много хора, които са ориентирани към резултатите, това се появява. И честно казвам, фокуса върху резултатите е само на първо ниво. Дори при самите хора, които си мислят, че ги палят резултатите, но всъщност отвъд резултатите има други неща, като оценката и приемането на хората, признаването, нали, и доказването пред себе си, пред някой друг, пред някой въобще. Така че преодоляването на препятствията може да е източник на едновременна мотивация, на енергия, на вдъхновение, тогава когато са смислени препятствия и тогава когато знаете каква цена плащате или какво си купувате, така в кавички казано, тогава когато си купите решаването на един проблем. Нали, след като си го купите, всъщност какво получавате. И така, това е темата за днес. Общо взето перспектива, всичко е перспектива явно. Ежедневието ви изведнъж няма да се промени, но то ще се промени, ако промените начин, по който гледате на него и на препятствията и проблемите, погледнете под ъгъл, който всъщност изследва по какъв начин това нещо може да ви развие, да ви разшири решаването на определено препятствие, а то е. Няма човек, с когото да работим и всъщност да е много добър в нещо, без да решава много проблеми. Няма такъв. Така че хората, на които си мислите, че, нали, се справят много добре, малка порция е таланта, много по-голяма е порцията на работата. Хубаво да ви пожелавам и